Кимни 2 пъти, ако си готов. Ма с камерата, за да стане ясно на зрителите, че си готов. Окей. Шегувам се. Това не е смешно. Изтрия го това. Чакай, това ще пусти да се науча. Здравейте, аз съм Мария Силвестър и съм на снимачната площадка на Самодива ТВ. Това ще е едно пространство, което ще предизвиква мен и бъдещи творци, които са от така наречената underground сцена, да си говорим за изкуство, за музика, за каквото си искаме можем да говорим, а може и да не говорим, или можем да говорим и да не се чува, така както аз направих.